Марчев добре пробива през сцената на терена. Марчев влиза в наказателното поле и тук добрата намеса на Благой Макинджиев. Сега отново опасност за домакините и отново неточен удар. Ази се справя с Аврамов и центрира в наказателното поле. Пейчинов е там. Поредица от неточности. Димитър Пиргов сега удар на Пиргов. Ето го и първият точен удар в матча. Топката обаче попадна право в ръцете на Петър Начев. Ето го и центрирането. Опасно тази топка се насочи. И Димитър Пиргов стигна до нея. Миланович. Подобно центриране. Отново Пиргов е на задна града. И това е гол. Минутата е 37-ма. А Цветелин Радев вкарва поредния си гол. Той се... До този момент не успяваха да я оцелят, но ето в тази ситуация. Димитър Пиргов този път не реши да отправи удар. Напредва Джефертон и влиза вече в наказателното поле. Пас към Бисер Бонев. Удар на плеймейкърът на Крумовград. Калян Стефанов е близо до него и Бисер Бонев, който пък получава в наказателното поле. Бисер Бонев, удар на Бисер Бонев. Топката рикошира в крака на играч. Димитър Аврамов прати топката в собствената си врата. Ето го паса към Бисер Бонев, който се опита да центрира. Все пак Вешев сега с топката в наказателното поле. Удар на Вешев! И гол! 2-1. Гостите стигнаха до попадение. Виждаме тук без никакъв егоизъм.